след броени минути ще започне ръгби матча между Балкански точки, Байковица и не са София. Подготвяме се за изпълнение на челен удар. Тема нужда от толкова викане. Само се плашат гълъбите. А, Коле? Съдията е от Перник. Нашия добър познат. И я му забрих името на човека. Всеки път на тренер, все си прикаваме. Чален удар изпълнен. Така. Топката се изкараме в... В момента ще бъде изпълнен тъч. Така, тъч е наш, спечелен. Разиграване. Разиграване. Спонтанна сватка наша. Топката се вади. Тръгва човек. Така отсъдена е. Схватка за... За НСА. Спусната топка. Спонтанна схватка. Подреждането на двата отбора. Нашия в линия. Крилото изтеглено. НСА са готови за атака. Дано да не успеят да направят. Тръгат по затворената. Човекът е свален. Пробиват още. Така. Светли Дамянов, с него трябва да се играе. Пас. Пробива човек. Пробива човек. Добре, добре, добре. Добре. В момента трябва да се изпълни тъч за противниковия отбор. Чекаме тоя половин час. Апа, има контузен от нашата играч. Прекъснаме записа за малко. Подниването на играта. Тъч е изпълнен. Топката още не е извадена. Напредват с спонтанна схватка. Човека е свален. Имаме какво са. Какъв наказателен. За събаряне на схватката. Съдията отсъжда. Изчезваме сигнал. Абе, чува се, бе, говори си, бе. Мета ще бъде изпълнен. Тъч, некъде тука. Тъч пак занеса. Да видиме. Тъч е изпълнен. Топката е в НСА. За малко да вземе топката. Така. Защитата, нашата защита. В момента топката. Така, тъч е изпълнен. Въртът. Излезе! Момента. Авантаж отсъди съдията, но в край краищата бъде отсъдена сватка в полза на отбора на Балкански кот. Мерък ми е бил за куча. Да, ама жена му не го приеда, защото много труд, много това и го купият ни други хора. Ние без пари му го дал. Все едно, ние хора си го платиха. Топката е изкарана. Момента тъч за Бърковица. Тъч е изпълнен. За НСА.
пак въртат. Силното оръжие на отбора нанесе сега схватката. В момента се раздава топката. Няма скорост. Ясно, гледам какво снимам. Така, топката е извадена. Атака от оная страна се получи. Топката е извадена. Реби, реби, в линия! Топката е извадена. Атака нанесе с шут. Атаката няма да е много. Свирка. Схватка за отбора на НСА. Ще е по-добре да не... Да не прекъсваме записа. Доктор има нужда. Сватка с отбора на НСА. Топката е извадена. Човекът е блокиран. Един дали ще има да игра на топката. Много е важно. Наказателен, защото играят с топката на земята. Не знам какво тук свири Станчо. Не мога да разберем. Защо така го свири това нещо. Като трима го блокираха и го разпраха това. Ама... Какви са тия блъсканици, къде свири? Нямаше такова нещо. А, ръгби, бе, Станчо, това е ръгби, бе, това не е балет, бе! Е, какво? Точно до отбора на НСА. Ще бъде изпълнен. Бело, червено, зелено, две сега системата. Не можаме да разбереме каква е тази система. Системата е кут. Или по избор схватка за отбора на Берковица. Моя култов колега Николай Велев в момента предогажда какво ще свири с главния съдия, ама това не е много. Много тежка схватка на НСА, просто ни влачат. Имаме сега какво ще съди съдията. Нова схватка, добре. Поне за момента може да си извадим топката и да играем с нея. Което е най-важно в случая да си извадим топката пред нашото точко. Не е много опасно да се правят рискови разигравани комбинации. Важното е да са спечели терен и да си изнесе играта в центъра. Грешка, нашия отбор. Топката е изритана. Добре, много добре. Много добре, с оглед на положението, което изпадна сам играча. Край на край ще се реваншира за грешката си. Бъде изпълнен тъч в полза на НСА. Топката е... Човека с топката е блокиран, втори човек също така. Топката обаче в нашия противник. Сега ще бъде извадена да се играе с нея. Атакува се в момента. Чрез... Първи, втори човек се набива. Обръща се. Топката още е в нашия противник. Извадена е. Има възможности за атака. Добре, че се спусна топката. Така, играч от нашия отбор тръгва напредва. Беше изпусната втората много добра възможност за отбелязване на точки от нашия отбор. Въпросът беше един пас. Последният пас беше сбъркан. Но хубавото, че изнесохме играта около линията на центъра, което е добре с оглед първоначалния натиск на гостите. Това беше ли по-голем? Или това е друг? В момента ще бъде изпълнена сватка за отбора на НСА. Което пак не е много хубаво. Топката е изнесена с шут, за да се спечели терен. Нашия защитник добре играе с нея. Дано да не излезне топката в тъч.
Наш човек напредва. Втори. В момента ще бъде изпълнена сватка. Болзана. Отбора на балкански котки. Много интересно дали ще задържиме, да. Но топката я загубихме, което нещо... Грешка на 9-ти номер, топката да стана спорна. В момента има възможност за игра, ето наказателен вена да се свири. Много глупави грешки прави нашия отбор в... Много глупави грешки прави нашия отбор в атака. Сама точка. В момента ще бъде изпълнен тъч в полза на НСА. Ще е изпълнен. Пак ще се върти сигурно. Не, топката излезе. Топката излезе по-бързо. В момента се чака топката да излезне. Опит за ждроп. Така. Много добре. Много добре изритана топка. Много добър тъч. Много добър тъч. Много добър тъч. Много добър тъч. По-добре да се не обажа. Пак тъч за НСА. Много останаха тия тъчове. Така, топката е техна. Атака с шут на 10-ти номер. Имаме нашата защита, дали Краси добре. Краси добре. Добре играе. До момента пазиме топката, което е много важно. 9-ти номер чака да бъде извадена. Извадена е топката. Раздадена. Сватка. Полза на НСА. Понеже беше допусната грешка да си спусна топката от наш зато от топката. А тук имаше възможност да вземе топката. Но 9 номер самичък нямаше кой да го подпомогне в този момент. В момента се вади топката за атака. Така, опитва се да се разкъса сватката, линията на сватката за атака от двама играчи подред. В момента си играе спонтанна сватка. Излезе! Излезе! Топката. Атака на с дублиране. Тук би трябвало човека да бъде свален долу. Доле, така доле! Така. Топката е извадена. Излезе! Атака на... Сега в момента може да се вземе топката. Обърна се играча. И топката се извади. Опа, ясно, къде? Топката е наша. Топката е наша все още. Извадена топката. Топката е извадена. Възможност за атака. Нямаше никакво подаване напред. Сватка полза на НСА. Топката е извадена. Контратака по затворената. Това е много опасно. Ето, това са първите точки в полза на НСА. Просто ме яд да снимам, защото преди 2 минути. Преди 2 минути си изпуснахме възможността за... Топката е извадена в тъч. Тъч е изпълнен. Малка неразбория в нашия отбор, обаче топката е става наша. Това е хубаво. Това би трябвало да е в наша полза. А в момента ще може да видим дали е точен мерника. Нашия създател се подготвя за изпълнение на наказателен удар. При условие, че бъде успешен, резултата ще бъде намален на 4 точки. Това е 7-3. Много важен психологически момент. Вътре е според мен наказателния удар. Много успешен удар. Резултата продължава да бъде на 22.
Друда извътре на метмара. Удар е изпълнен. Топката е в нашия състезател. Топката е наша. Би трябвало да е наша. Извадена е. Раздава се на место. Айде с него, бе! Топката е извадена, слава богу. Е, он я пречи да си извади топката, Саш. Що го насират? Що ги насират тия работа? Не така, бе, не така, бе, не така, бе. Изпълни от лево и от десно му беха на... Немаше дълбочина тук. Топката е извадена. Атака с шут евентуално, да. Видиме нашия защитник дали ще се справи с топката. Справи се. И евентуално изкара в тъч. Тъчът е изпълнен. Топката е... Не сега. Топката е извадена. Сецко тръгва да пробива. И нашите защитници дали се справят? Да. Справиха се горе-долу. Топката е наша. Извадена. О, всъщност не е извадена. Извадена в тъч. Тъчът е изпълнен. Свири, свири, Станчо, свири. Станчо, време да почне да свири. Потреба и той свири човека. Изключение на... Топка напред, дето отсъди преди наша контратака. Последен пас. Много важен. Съжаление. Не мога да се върне свиреното, свирено. Просто е от тук надам да гледаме. Сватката на гостите е много мощна. Така, добре, добре шотирана топка. Са възможност на нея сега за контратака. Браво. Браво, много добре. Добре. Много добре. Направена контратака от 10-ти номер от нашия отбор. Алекси Славас. Се подготвят за изпълнение на тъч, ползване на сега отново. Значи е изпълнен, топката е в противника. Напредват 5-6-7 метра. Спонтанна схватка, опитват се да спечелят още някой метър. Добре е, че ги държиме в центъра. В момента се получава атака с шут. Нашите защитници дали ще се справят с тази топка? Да, поне за момента. Тръгва на финт. Изкарва топката в тъч. Добре. Добре игра на 11-ти номер. В момента тъч е изпълнен. Един от играчите на НСА, който е... Тръгва с топката. Атака по 3/4. Първи център. Първи център. Топката е извадена. Топката е извадена. Раздадена. Спонтанна схватка. Топката е извадена наша. Пас, бе, Краси, бе! Ударът от 22 е изпълнен. Топката би трябвало да е наша. Топката пак би трябвало да е наша, но сети някой да ритне, браво. Спече. В момента ще бъде изпълнен тъч, пак в полза на НСА. До сега добре играеме горе-долу в тия тъчове, но да не се окажем лош пророк. За следващия, много добре, топката е наша. Атака с шут, дълбочина, крилото на НСА се тръгва по тъча и... Ще бъде изпълнен тъч в нашия отбор.
полза за нашия отбор. Име дали ще му отиграме добре в тъча. Много зависи от високите състезатели. Да, много добре. Топката в край на краищата би следвало да е наша. Следва втори наказателен удар в полза на МСА. Ще бъдат спечелени евентуално доста метри след това изпълнение. След наказателен удар отбора, който е изкарал в тъч, той си го отиграва, а не се дава топката на противник. Времето. Нещо почна да губи пак тук. Трябва слезнем долу. Тока е спрел. В момента тъч ще бъде в полза на НСА. Дано да се организира нашия отбор през товато по време да направи по-добри атаки, защото за сега резултата не е в наша полза. Топката е извадена. Разиграване по диагонал. Атака на НСА към тъча. Тъч в наша полза. Би трябвало да е в наша полза, да. А много важно да си вземе тъч и да изкараме играта в центъра, за да имаме възможност да си контратаки. Смета ще бъде изпълнен тъч в наша полза. Топката е загубена. Опитваме се да си я върнем владението с контратака, обаче няма да стане като чели. Не, сега настъпват, метър 2, въртът тъч в края на краищата. В момента ще бъде изпълнен тъч за НСА отново. Тъч е изпълнен, топката е в наша. Дано да си вземе топката, което е много важно. Краси тръгва да играе, защо ли тръгва да играе? Игра за първи, втори. Контратака. Контратака. Трябва тук подкрепа на нашите състезатели. Атака ли се отключа? Атака за нашия отбор и това ще бъдат първите точки. Не знам дали хванах цялата атака. От това първото е СЕЗАКОМ за балкански котки. Това е истината. Първи спорта. Добро раздаване. И нашия отбор се връща в играта. Да не забравяме, че играме полуфинал за купата на България. Залога е много голем. Залога е много голем. В момента ще бъде изпълнен допълнителния удар, който може да ни донесе и още две точки. Не ли съм на нула? Няма друго. Да, бе, да. Изравняме направо се връщаме в матч. Изравняване на резултат на... Дано, мълчи, че... Браво, значи нашият отбор се връща в матча 7-7. Имаме реални шансове да обърнеме развоя на матча с добри индивидуални изяви на Светли Дамянов и защитниците отбора на балкански котки, които в края на краща имаме потенциал като отбор, но въпросът е дали се мобилизираме и за второто полувреме покажем максимума на възможностите ни. Ти Любайте мислим, че беше... Центъра е изпълнен. Топката е наша, нали ще я запазиме. Много е важно да я запазиме. Ето някой почва да рита топката. И края краща, топката е загубена. Айде, пети половина ще се видим. Айде!
Мачарамен. Атака с шут. Добър тъч. Много добър тъч даже. Много добър тъч, много добър тъч. Много добър тъч. Да покажем талисмана на балкански котки. Не, котка обаче. Да. Да се надяваме, че бъдеще ще стане големо куче. Лъв ще стане, не куче. Лъв, да. За лъв сме го. Той сме за началния удар на вторите 40 минути. Началния удар изпълна от играча на НСА. Топката е за радост наша. И изиграна. Опа! Добър начин от нашия град. Краката долу, бе! Контратака на балкански котки. Топката е шутирана. Айде, Светло! Топката е шутирана. Видаме какво ще отсъди. Наказат засада. Контратака на балкански котки. Контратака. Айде, стегло, бе! Контратака на балкански котки. Надявам се топката да извадим и да е наша. Не бе. Топката е извадена. Шут. Цел да се върне противника по-назад с няколко метра. Контратака на НСА. Човека е, топката е спрян. Топката би трябвало да е наша. Наша е. Топката, бе! Дай! Дай, бе! Бой, дай! Айде, бе! Него, бе! Еби му майката, брат! Плюс това резултата, бе? Той вземе. Мета от съна е сладка в полза на НСА. Судава възможност да спече от терен. Дано да не успеят да спече от терен. До момента нашия отбор добре настъпва. С колективна игра на схватката и на защитниците. Топката е извадена. Би трябвало да се изклади. Съдията в момента леко подпира гостите, което не е нужно в случая. Тъч в полза на балкански котки. Топката е отиграна добре, раздадена. Атака на Берковица. Светли Дамянов. Светли Дамянов. Сладка ползана. Не сега отново. Ами не трябва толкова да спускаме топката. Защото предоставяме на противника да игра с нея. Противника играе с схватката. Добре, добре е спрена атаката на гостите. Вика за 14 номер 4 малко да си почина, нали, да не игра толкова. Се не тега толкова да игра. Тъч полза на Берковица. Да видим дали ще може да взехме си топката. Добър пас на Сашо Оленков. Три четвъртниците се опитват да играят. Да видим дали Извадихме топката. Опитваме се да играме с шут. Игра в центъра. Не сега напредват с индивидуални пробиви. Топката е извадена. Извадена.
Добра игра на... Тръгвайте! Сада отсъдена на... Бъде подновена играта с сладка в полза на гостите, които знаят как да се възползват от тия възможности. Лошото е, че им ги предоставяме. Можехме да спечелим 20-30 метра терен. Успокоим играта малко. А в момента пак сме застрашени от поредната атака. Вече създател е спрен. Тръгва втори. Продължава играта. Схватката. Дано да не се получи. Дано да не се получи това, което отстъпваме физически в килограмите на отбора на гостите. Да се надяваме, че няма да стане това нещо, което се опитва да направят. Те го постигнаха целта си все пак. Довърши на смена. Един от юношите ще вземе много от местата в сладката. Трябва да бъде изпълнен начален удар. Удар е изпълнен. Ще бъде играта. Нашите защитници е добра до момента. Готвяме се за атака. Раздаване по 3/4. Топката би трябвало да бъде извадена. Бъде, ще играем да спечелим терен. Добра игра. Добро изпълнение на 10-ти номер. Сладката е в полза на НСЛ. Топката е извадена. Скарна в тъч от 10-ти номер. Тъчът е изпълнен. Абе, краси не е такава, ева. Тъчът е изпълнен. Топката е раздадена. Хайде с него, бе! Топката е наша все още. Браво! Топката е за... Пас! Пас! Браво! Топката е изладена. Топката е наша. Топката е наша. Топката е наша. Да видим дали ще оползотворим тази наша добра атака. Къде е доктор, бе? Сватката е наша. Се надяваме, че ще може да запазим топката, да извадим чисто и да играем с нея, защото нас, нашия отбор силата е в разиграването на топката. Лош пас на 9-ти номер. Все пак атаката продължава. Не така! Атаката продължава. Дай с него, бе! Нова спонтанна сватка. Не! Топката е
топката е... Къде ли снимам? Къде ли снимам? Къде ли снимам? Топката е загубена. Гони, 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 Цеци, гони! Ах! В момента ще бъде изпълнен наказателен удар. Във вратата. От... Разбрах. 10-ти номер. Се надяваме, че ще има успех в този опит. Защото може да се върнем в матча. Новото възможност, което имахме. И това, това е факт. Резултатът е 14-10. И имаме възможност да обърнем развоя на матча. Има доста време. Играта ще бъде подновена с начален удар от гостите. Начален удар изпълнява НСА. Нова смяна в нашия отбор. Играч от юношите. Център е изпълнен. Се надяваме, че извадим топката чисто. Но мисля, че това да стане факт. А, бе, фурмата дорите и направя. Сочи! Сочи! Дай ключа на Тони. Да, това бе, дай направи са. Контратака на Дърковица. Гола, бе, гола, бе! Контратака на Дърковица. Засада би трябвало да бъде отсъдена. Засада би трябвало да бъде отсъдена. Да, точно така. И противника прави грешки, не само ние. Като трябва да ги използваме по възможно най-добрия начин. Ще бъде отсъдена схватка в полза на Берковица, което е като разположение много добре в центъра на игрището. И може да се използва бързината на нашите защитници. За да отбележим нови точки, което ще е, мисля, че ще е правилния момент в матча. Естествено, всеки си има своите шансове да продължи. Но се надяваме това да е нашия отбор. Сапът е в полза на балкански котки. Топката е извадена. Слава Богу, пас на първи, втори човек. Браво! Трети. Давай! Атака на Пламен. Давай! Пас на Светли Дамянов. Давай! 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 Ще тела майката е нещастник! Излезе! Излезе топката. Ти си краси! Давай! Давай! Контратака на... На Берковица. Добра самостоятелна игра на... на 8-ми номер от нашия отбор. Нова атака. Стига, стига! Ей, о майката, брат! Надяваме, че топката ще бъде наша. Сватката е в полза на нашия противник. Топката ще бъде извадена всеки момент. И изкарваме в... Не изнесена топката. Това ще бъде подновено 22 метра. Или ще бъде изнесена с сладка полза на НСА. А, да видим дали ще мога да се развие играта. Тъч полза на Берковица. И обаче играта е изнесена. Ще се бориме. Тъча ще бъде изпълнен. Берковица. Пас на 9-ти номер. И играта продължава.
Атака потъчва. Давай! Давай, давай, давай! Подсири се! Къв тъж, бе, ей! Не, изкара го тук, ама не знам дали е пусна преди това. Абе, не, бе! Сака, тъч е изпълнен. Доле, бе! Тъч е изпълнен. Доле, бе, доле, бе, краката, бе! Тъч е изпълнен. И тук далеко. Топката ще бъде изнесена, евентуално пак с шут. Няма такова, не можеш удара да глед. Предстои да бъде изпълнен тъч в полза на нашия отбор. Тъч за отбора на Петковица. Тъч е изпълнен. Топката е отиграна. Разиграна на Гудърбинала. Пас последният човек. Последният човек. Сбърка малко топката. И топката е извадена. Топката е извадена, но още не е. Всъщност извадена, са извадена. Получи се пас. Тъч в полза на Берковица. Малко ни е трудна играта в спонтанните схватки, защото не... Не пазиме топката. 122-та метра. Видиме са. Трябва да има едно добро изпълнение. Се надяваме, че е добро изпълнението на тъча. Тук е волейболирана. 10-ти номер игра с нея. Атака. Боли, бе! Опит за печаване на терен. От нашите състезатели и в момента е тъча пак в наша полза. Тъча пак в наша полза, само че загубихме топката по много глупав начин. Предоставихме на НСА. Излезе! Опит за игра със сватката. Опит за въртележка. Поредица от индивидуални пробиви. Топката е извадена. Да видим дали ще бъде спрена тази атака на гостите. Топката е извадена. Топката е извадена. Пас напред беше това, бе! Ей, пас напред бе! Доле, бе! Доле, бе! Център за нашия отбор. Топката е извадена полза на НСА. И опит за печелене на терен с шут. Добра игра на нашия състезател. Игра за топката, добра на нашия отбор. Топката! Добра игра на нашия отбор. Играта е подновена с сватка в полза на гостите. Топката е извадена. Топката е извадена от другата страна. Пак извадена топката и пак атака на гостите. Играта ще беше спрен. Дано да сбъркат някъде.
Дано да сбъркат някъде. Гостите, след като ние не оползотворихме, след като ние не оползотворихме нашите възможности. Центъра е изпълнен. Центъра е изпълнен. Топката е в отбора на гостите. Вадена. И възможност за контратака на Берковица. Възможност за контратака. Възможност за контратака, да видим дали ще излезе нещо от тази. Топката е извадена от отбора на гостите. И този път, как ни играч не сгреши, спечелиха 20 метра терен. Момента ще бъде изпълнен тъч в полза на балкански котки. Гледам и батерията свършва. Народа, няма сигнал за изпълнение.